Снимаш. За какво? За една девка ли? И сега? Какво взе? Куре. Абе, човек, ти нали каза деф и хъп, аз мисля, че... И аз така помислях. Той то за малко да умре, иде го хила сама. Пък аз не мога да стигна, много съм бавен. После... Тук дали ще мина? Минах, минах. Не, баквам съм. Ще да умра тук. Не. Бах, тъп. Хелна го е, човек. Хелнах ли го е? Ако някой ми вземе ВНК армор, ще е добре. И ако вземи, не ти го даде? Ако вземе и не му го даде, няма да е добре. Дано донейтне. Аз ако бях взел дет, ще да го напсу. Защото все пак ти хосна вече. Заради тебе умрах ми репорт. Който е хост на ВЦ-то е виновен за всичко, което Да. Хора, пазете ма. Ако те баннат, И толкова с хакер има в тази играч. И вие още то ли бе? А Сашо там ли? не, Сашо се отиде. Кой е Сашо? Сашо избяга от този ден, защото не му хареса. Той е просто ме кара да не ми харесва Вансела. Да. Бе, аз спомням, че като ми дропна за 12 став с мейджа от него. Аз си спомням, че като ми дропна Т12 став с меджа. Бро, I hit you. Yes. Какво спечели, бе? Даже не се пробваш, викаш, а? Ама не можеш, нали? Иди да скачаш. Как? То скочи. Аз не... А как се чува глупаци, бе? Остави го да умри. А той леко да не умре, само лута може да ми вземе. Не, ко да говоря? Човек, кода... Ко правят те све? О, репорти for quiet. О, поредна бяла от спрайт. Готка. То голям купон, бяла от спрайт. Да. Още един не бе, гай. Какво